Цяла седмица коментираме актуалното и любопитното в компанията на певицата Сантра, която знае, че дните са подаръци, и режисьорът, който от един умрял делфин прави цял филм, но това му отнема 10 години. Драго Шолев. По-добре така, отколкото обратното. Не, така е, така е. Добре. И сега всъщност в рекламите се заговорихме тук по повод един от любопитните штрихи от биографията на Драго, а именно това, че в един момент той минава курс по трансцендентална медитация, курса, който Дейвид Линч ползва, популяризира, а пък в същото време с Сантра тръгнахме да коментираме нейния дълъг опит, 12 годишен, с психотерапията и какво дава това на човек. И ти сподели, че много хора в Инстаграм, когато си ги питала какво биха искали да коментираме в предиобед, са ти казвали, че точно това. Темата за психичното здраве. Да, между другото, много интересно се съвпаднаха и твоя път към себепознание и към обръщане към себе си, и моя избор на път за същото. И това е много интересна тема, между другото, как човек има много различни пътища до една и съща точка, нали, до това да се почувстваш комфортно със себе си. Ти преди години ни разказваш, че имаш паникатаки. Да. И тогава звучеше като да е много сериозен проблема. Това е много сериозен проблем. Наистина, хората, почти съм сигурна, че много от хората, които в момента ни гледат, някога са изпитвали нещо подобно. Това е много трудно за дефиниране и за усещане, между другото, състояние, защото в самата паника така човек е абсолютно сигурен и убеден, че умира. И в общи линии в един момент се стига до... Задължително се минава през лекарски кабинети, редиш се, те обикновено те гледат като извънземно, защото знаят много добре, че нищо ти няма. Пък има и други хора. Има и други хора, които са да ти чакат със сериозни проблеми, обаче ти си готов вече да всичко да разбуташ, само и само да влезеш ти. Всъщност много интересен момент е за мен, кога реших, че задължително трябва да тръгна на терапия. Беше един момент, в който бях в Пирогов, точно, влязъл в спешния кабинет. След паника така? Да, в паника така. Паника така, която беше продължила един час. Това е един час ти да си в състояние... Агония. Абсолютна агония. И влязох в лекарския кабинет. Те ме попрегледаха отгоре-отгоре. Нали? Ясно, малко по-повишен пулс, ама отвъд това нищо ти няма. И въобще ми казах, момиче, дай тук ръката. Аз понеже много мраза лекарства. Това, което си спомням, е на бабен каданс, буквално как ми падат успокоителните в ръката. Не понасям да пия такива, но нямах абсолютно никакъв друг избор. И ги изпих. В момента, в който ги изпих, си казах, това не може да продължи по този начин. Много е интересно, защото в първата година на самата терапия аз разбрах, че реших си проблема с паникатаките. Те спряха. Обаче, защо съм останала още 11? Истината е, че пътя на себепознаването е наистина много дълъг, много труден и много... Много воля се изисква на него. Подготвила съм си един цитат на Юнг, защото много го харесвам. Ако не осъзнаваме какво се случва вътре в нас, то отвън ни се струва, че това е съдба. Всъщност, това, което се случи, е, че осъзнах колко непораснала съм. Всъщност, самата паника така е нещо много простичко. За всеки човек тя е уникална, но всъщност се състои в неспособността да направиш избор. В природата има два избора – да нападнеш или да избягаш. В случая ти не можеш да вземеш решение, заради това се получава този вътрешен сблъсък, който не ти позволява да вземеш нито едно от тези решения. Това просто казано колебание всъщност те поставя в една... По-силно. Това е по-силно, разбира се, но това колебание те поставя в една среда, в която тази несигурност те кара емоционално, емоционално да изпадаш в... Да се объркваш, бе. Да се объркам. Ами то, това си е свързано и с травми. Травмите обикновено не са емоции, те са преживяване, те са реакция на нещо. Примерно много бурна реакция, ако сте виждали, на някой му казваш нещо супер нормално и той започва: ти как ще ми говориш така, ти искаш да кажеш, че аз съм неадекватен, ти не ме обичаш, примерно, и така нататък. Това обикновено е травма, която ти говори през другия човек. Той ти добре, го казва. Това е едната част. От друга страна, за сигурност много добре знаеш, че като че ли една част от... Хората все още смятат, че това да ходиш на терапия трябва да е знак, че нещо ти има и не си добре. Ма то ти има, то на всички не има. Въпросът е, фонзи смисъл. Знаеш, ясно, че е, си лут, нали? Да, че си психично болен, едва ли не. За ще това им отговоря да по много лесен начин. Много кратък начин ще им отговоря на тези хора. Характера и трудностите ни са навици. Звучи елементарно. Но само си представете следното нещо. Ако сте свикнали да се прибирате в къщи и банята ви е отляво,
Така, влизате, миете си ръцете, продължавате. Един ден решавате, че ще направите ремонт. Банята ви се променя от ляво в дясно. Колко време смятате, че ще ви отнеме, преди да започнете да тръгвате автоматично надясно и да спрете лявото посягане? Ми зависи от когнитивните способности. Оказва се, не, нищо общо няма с когнитивните, защото това е много по-дълбок процес, това е навик. Това е нещо, което ти си абсолютно безсъзнателно правиш. Ти нямаш достъп. Да, автоматично. Автоматично. И колкото идеята да си променим навиците. И ясно ли е колко време отнема за промяната на един навик? Има ли някаква конкретна този въпрос? Зависи колко дълбоко е залегнал, от колко зависи малък, колко бой ядеш. От колко малък го правиш, колко бой ядеш, той боя не е да разгражда, той изгражда, нали знаем. Но въпросът е, че в крайна сметка наистина отнема страшно много време. Аз хода примерно 11-12 години вече на терапия и мога да кажа, че постижението всъщност е това да се опознаеш, да разбереш къде са ти ограниченията и да се съобразяваш с тях. Да погледнем сега на изток, да отидем и да се позанимаваме с духовните практики, именно трансценденталната медитация. Ти, Драго, практикуваш ли? Опитвам се. Обясни какво е това нещо за зрителите, за които това е просто две думи, сложени една до друга. Да, да продължа това, което Сандра казва. И аз, търсейки на себе си, в един момент стигнах до този курс, и също запален и от Дейвид Линч, който идва специално тук в България да го отвори, нали, да постави началото на това. Изкарах го, запознах се с цялата тая философия. Това не е религия, това не е, нали, някаква окултни такива, въпреки че има известен елемент на мистерия. Това са източни практики, които крият корените си, не че ги крият, глупци, произлизат от древните ведически учения и йогийски, до някаква степен. Йогийската медитация е част от, до някаква степен, се препокриват. Всъщност, човека, който е мисионера на прехвърлянето на тази философия на езика на цивилизования свят, се казва Махариши Махаши Йоги. И той е всъщност човека, който е запалил Джон Ленън по трансцендентална медитация. Ти спомена, че Опра Уинфри и още куп други знаменитости световни се занимават с тази медитация. Тази практика е много модерна в Америка, още от 70-80 години. До ден днешен много от хората на шоу-бизнеса, хора, които са в непрекъснат стрес и непрекъснато са притиснати от някакви... са подложени на психическо напрежение. Самия Мартин Скорсезе, нали, казва, че трансценденталната медитация му е спасила живота. В общи линии нещата се свеждат до два пъти на ден, по 20 минути, да го практикуваш. Как се практикува с две думи? Медитация с мантра. Това е. Тоест имаш една мантра, някакъв звук или мисъл в главата, който ти повтаряш. Да, няма как за 20 секунди да го кажа, нали, ако искам да звучи верно. Просто да проучат хората и сами да го открият. Но отнема два пъти на ден по 20 минути. И само кажи ти, като го правиш това нещо. Да. Какъв беше резултат? В реалния живот. Мисля, че има... В смисъл, след като смени банята от ляво дясно, вече, нали, с шеговито, разбира се. Да. Какъв ти беше резултата? Аз не съм много дисциплиниран, само трябва да кажа. Значи, то трябва да си го налагаш. Почна да си мия ръцете. Да. Поне. Не съм чак толкова запален в това. Просто ми е интересно, защото по пътя да опознаеш себе си и да оцеляваш. Нали? Аз се боря за оцеляване. Благодаря ви много и на двамата, че бяхте заедно с нас. Благодаря. И че бяхте толкова откровени. Ще се срещаме пак, разбира се, и в киното, и на сцената. Пожелаваме на Сантра така да сте живи и здрави с детето и чакаме нова песен от теб. Вече искаме песен от теб, моля. Предстои, както и концерти, живот и здраве, ще разказвам. А пък ще гледаме Рибена кост, разбира се. Благодаря ви за тази седмица. Беше ми изключително приятно да бъда част от това. Нещо, което не ми се беше случило до сега.
И тъкмо ми хареса и трябва да свърши. Нищо, ще си ни гледаш всеки ден от 9:30. И със сигурност ще имаме повод да повторим в някакъв следващ момент.